Здравейте от автозанимавка. Сега ще ви представим една броня. М-кова, М-техник, която е за правене. Това ни е бронята. Като се вижда, тук е малко изкъртена. И тук от тази част също. Иска да се китоса тук-там. Ето показвам. И тази част, която е счупена. Сега ще я залепим, ще я направим. И така, първо ще я скуркаме, ще я подготвим за боя и ще снимем резултата по-нататък. Това е от нас за сега. Ако имате повече въпроси, може да се свържете на страничката. Лек и хубав ден ви пожелаваме! Здравейте от автозанимавка. Сега ще обезмасим